Казах ви, че няма да изпитвам. Ще ви дам съчинение в клас. Най-добрият човек, когото познавам. За мен е най-добрият човек, когото познавам. Най-добрият човек, когото познавам. За мен най-добрите хора са двама. Откакто излезе този филм, този въпрос ме придружава. И мисля си, дали само заглавието може да бъде причина, за да си задава всеки един човек този въпрос. Един и същи човек веднъж може да бъде най-добър, а друг път лош. Ох, тази приставчица най... Тя толкова задължава човека да рови, да пресява, да рови, да пресява, за да има единствен най. Знайте от мене, това не може да бъде. Това не е истина. В живота на човека има много хора, най-прекрасни, най-добри, най-омразни, най-лоши. Но те просто са много хора. Човекът, когато най-много уважавам, е човекът, когато най-много обичам. Този човек си ти. Аз имах някога един отговор, един единствен. И казвах, това е мъжа ми. Да, той беше най-добрият човек в онзи период на моя живот, но си мисля, че все още е един от най-добрите хора, защото той ме е изграждал, създавал, възпитавал и снимал в своите филми. И ти си тръгваш. Отиваш си, нали? Повече нищо не можеш да видиш. Много високо живееш. Никак не е високо. И отварям на всеки, който ми позвани. На всеки. Всичко свърши добре за теб. Много високо живееш, Ана. Ще си отида. Но утре ще си върна. Завинаги. Не искам да се връщаш. Герда! Не искам, махай се. Съвземи си, Герда. Казах ти вече, не мога повече. Нямам сила. Страх ме. Но иди си, моля ти се, какво чакаш още? Защото казано е, има 3 смъртни гряха. И първият от тях е не сей омраза, за да не пожениш смърт. А кои са другите два? Другите два ли? Не знам. Те идват след това. По-голямо престъпление от това за мене няма. Да убиеш любовта във всичките измерения. И още нещо. Да не я видиш тая любов. Това също е голям грях. Отричаш се от всяко влечение на плътта, от храната, която крепи тялото, от водата, която го пои, от мъжа, който го оплодява, за да стане самата ти храна, вода и непорочна невеста на Христос, Господ наш. Отричам се. Исках да ти кажа само. Дълго живяхме заедно. И добро и лошо е имало.
Кое е било повече, ти преценявай. Аз към тебе един грях в живота си имам. Едничък само. И на Бога не би го признала. Но ти трябва да знаеш. Добре, лесна работа. Ако този грях е любовен, предварително ти прощавам. Любовният грях не е грях. Да. Един наш поет казва в едно стихотворение, колко хубаво казва: не отминавай никое, обичам те. Кой знае колко такива обичам те ще обмолят около нас, а ние не. Глухи, сляпи. Обърни се и отвърни с една усмивка поне на обичта, за да може тя да съществува по тази земя, да не я убиваме. Исках да избягам, а не можех. Едновременно се чувствах целият омекнал и вцепенен. Тази гола жена беше друга жена. Не успявах да я възприема като невена. В детската си влюбеност аз бях създал в душата си образ и идея. Този образ ме пленяваше като загадка. Беше занимателен като човешки ребус. Беше тайна. Хем достъпна, хем неразрешима, но моя тайна. Един и същи човек веднъж може да бъде най-добър, а друг път лош. Зависи какво са поискали от него и на коя страница са отворили душата му. Моята книга на душата е много дебела. Разгърнеш ли страницата на следващия ден, трябва да си наясно какво си направил вчера и какво си записал в предната страница, за да можеш да запълниш следващата с по-красиви думи, с по-точни думи на нашата прекрасна българска реч. Да записваш онова, което те прави българин, за да не се затриеме от земята. Има много да се пише. И всеки ден. Това е един безсмислен въпрос. Всеки човек, запознат с киното в България, даже незапознатия човек, не може да не знае какво значи Невена Коканова за нашето кино. Наистина, ако нея не нямаше, ако тя не съществуваше, нашето кино ще да бъде сиротно. Звездата на българското кино. Звездният миг на българското кино. Балканска звезда. Тя е голямата дама. Тя е истинската дама. Тя е искрената дама. Тя е влюбената дама. Тя е самораздаващата се дама. Тя е всичко. Венчето е неизмерима величина. Тя просто е мерило за това кино. Тя дойде, видя и победи. Великата актриса на българското кино. Тя е вечната актриса на българското кино. Ако има българско кино, то е и заради това, че е имало и има я. Надявам се, че ще има Невена Коканова. Какво е Невена Коканова за българското кино? Актриса. Годината е 1956-та. Невена е в 10-ти клас. Случайно научава, че търсят статисти за филма «Две победи». Вземат я като една от многото участнички в художествената самодейност. Момиче от хора. Две победи. Ме разбира се. В началото. Слушай. Също като пиано. Искаш ли да си пожелаем нещо? Аз искам да бъдем винаги заедно и... Мечо.
Да. Аз не съм расла в такава среда, която да ми е подпомагала идеята за тази професия. И много късно, след като завърших гимназия, като че ли една нощ преспах и на другата заран се събудих с тази идея. Да кандидатствам не е тук в Висшия икономически институт, а в съседния вход. Аз те обичам, Ители. Обичам те. Само ти ми оставаш. Когато показват в Кан филма Тютюн, френските критици са категорични. Тя е нещо между Жана Моро, Елизабет Тейлър или Фулман, но много по-истинско. Остави ме. Още утре ще се върна в София. Това, дето изговорихте тези имена, Елизабет Тейлър, Жана Моро и други, това е привнесено в годините. Всяка година, като стане дума за мене, още една артистка, с която ме сравняват. Съвсем не беше така. Имаше действително една огромна така статия в техното синема, където си спираха вниманието върху това младо социалистическо създание. И сравнението беше с Грета Гарбо. Тези минути ми връщат вярата в живота. Защо говорите така? Зато ще те волим, слънце мое. Ти то знаеш, я те волим. Трябва да си отида. Останете още една минута. Не мога. Слушай, не мога без теб. Наистина не мога. И лъжи. И ти не можеш. И хитрини. Сигурен съм, че не мога. Разбираш ли ме? Ти няма да ме обичаш. Аз съм сговорчив артист, аз мога да работя с всеки. И мисля, че и моите партньори са се чувствали леко с мен. Обичам да... като установя дистанцията, която ушким аз създавам, и хоп, да притегла човека, да ми дойде по-близо, за да го прегърна. До чистия смях, до кристалната сълза, винаги трябва да има още нещо. И това е иронията. Това иска да каже моята усмивка. Защото не се ли и присмееш на себе си и на нещата, които те водят в този живот, насилствено наложени или потърсени от теб самия, удачни, неудачни. Има и тая способност да се дръпнеш малко и леко да се присмееш на себе си. Заповядайте. Заповядайте. Мерси. Само че, как ти беше името, другарко? Пенета.
Абе, за любовта винаги трябват двама души. Щом киното е влюбено, и аз съм влюбена. И обратно. Я. Толкова цветя. Откъде ги намерихте по това време? Намерих ги. Откраднах ги. Как така? Е, така. За вас. Много добре знаете да се шегувате. Защо? Не се шегувам. Благодаря. Той ли е резервната? Той. Ето ти крик, ето ти ключ. Почвай да заскъри време. Абсурд. Аз това не го мога. А ако ти се случи на път? Доктора да му мисли. Кой доктор? Мой? Да. Киното е свят на техника. И да събереш емоцията си за един единствен миг е много трудно нещо. Тя няма своето развитие. Но умееш ли го? Просто после се нанизва разказа и после хората се смеят или плачат. А целта, нали е тая? Да развълнуваме зрителя. Да го развълнуваме и да го накараме да се почувства човек в онзи разказ. В онзи свят, в който ние сме го повели, разказвайки му нещо с един филм или с една пиеса. Понякога се питам, не сме ли воювали прекалено дълго? Не сме ли воювали достатъчно? Не можем ли да оставим това на други? А ние да тръгнем по този свят щастливи и само с една грижа, на кого да подарим обичта си. Пишеш ми, че страшно ти липсвам. Всъщност, знаеш ли, ти на мене ми липсваш. Трябваше да попадна тук, където всичко има трагична стойност, за да оценя света, който имаш ти. Да оценя спокойствието, сигурността, която имаш. Да оценя теб, моя мило момиче. Жива ни е тярушка. От камък е направена. Е жива. Деня на убийството идва много народа. Тогава варната се напива и кълчи народа. Добрината му си почива. Аз се отбивам с Кришо ми си нареждам. Бели свет, защо ни са черни? Проклет Николо, не се ли боиш? Йоане, с късове от сърцето си оголемяваме царството ти. Ако сатаната вземаше човешки образ, това си ти, Йоане. Младите хора са жестоки към своите митове. Щом като си мит, стой горе, високо, не разговаряй с простосмъртните. Падението на моя мит ме унижаваше. Докато беше далечна, недосегаема, аз тръпнех от преклонение. Изпадах в екстаз от снисходителните подаръци във вид на поглед или нищо не значеща дума. Толкова ли не можете да разберете, че аз като всички хора искам да седна на една чиста масичка, да изпия едно кафе на спокойствие, да гледам хората и да бъда гледана, но около ми да бъде малко по-светло. Искам да повярвам, че ще се роди отново. А ти не искаш ли? Аз да се роди отново? Ужас. Никога. Да се повтори всичко там в старата ни къща. Никога. Да съм пак дете и да въртя картонения глобус. Благодаря ти. Никога. В черно-бяло или в цвят, през смях или тъга, преди и сега Невена, жената с бадемовите очи продължава свободно и непринудено да обитава киноекрана. Но не като негова поданица, а като царицата на българското кино. Къде ли ми е коронката? Изтърваха някъде да си хода се с нея. Животът ми мина в роли, животът ми мина на кино, животът ми мина в театър, животът ми беше щастлив. Разсадах на своята младост. Но значи кино или живот? Това е просто само живот.
Когато обичаш професията си и се отдаваш изцяло, това е твой живот. За мен няма кино, няма театър, няма живот е нещо отделно. Нали отделно мисля за тази сцена или за тази камера. И мислите, както е казал Шекспир, мисълта е тази, която прави нещата такива. Ето, камера – мой живот, сцена – мой живот. И нищо